Здравейте! Аз съм Глория, инструктор по пилатес и днес ще ви покажа бърза тренировка за корем, която може да добавите в ежедневната си тренировка. Да започваме. Изправяме гърба в седнало положение и спускаме плещем тялото на постелката. Вдигаме краката на 90 градуса. Слагаме ръцете за тила и започваме с стандартни коремни преси по 10 броя. На 10-то събираме лакти и колена и отпускаме надолу двете части на тялото. 10 броя. Събираме отново лакти и колена и започваме с кръстосване. 10 броя на страна. Още два пъти. 9. 10. Събираме колената, отпочиваме за няколко секунди. Оставяме десен крак на постелката и опъваме левия крак нагоре, като коляното трябва да извъртява настрани, пръстите към тавана и започваме с кръгови движения в едната посока, като се стараем да движим само единствено крака. 10 пъти в една посока. И сега обръщаме посоката. Добре, свиваме коляното, изпъваме десния крак и започваме с разтягане. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стигайки до разтягане на левия крак, ние го поставяме на постелката свет. Слагаме главата на постелката също и изпъваме нагоре десния крак с изпълното коляно, което да сочи настрани, а пръсти към тавана и започваме отново с кръгови движения. 10 броя в една посока. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
посока. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скуваме отново двата крака. Вдигаме корпуса напред и сега разтягане на два крака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Отпускаме тялото на земята. Дишаме, издишаме дълбоко. Вдигаме дупето в поза мост. Вдишаме дълбоко отново. И спускаме тялото напред. Това го правим, за да разтегнем коленните мускули. Изпъваме се на постелката, все едно се протягваме. Вдишваме, започваме да вдигаме ръцете напред. И после самото тяло напред. И разтягаме гърба и задната част на краката. Навеждаме се напред, но където е възможно, без да усещаме болка. Дишаме няколко пъти дълбоко. Изправяме се. Изправяме тялото. Събираме краката. Разтягаме на едната страна. Разтягаме на другата страна. Хайде още веднъж, защото е много приятно. Изправяме се и нека да правим типичния поздрав. Това беше бързата тренировка, ефективна тренировка за корем. Ако не ви е достатъчна и имате време, може да повторите в няколко кръга упражненията. Благодаря ви!